би ли бил един от приоритетите ви в мандата, следващия мандат, ако станете кмет на Пловдив? Изработването на проекти, съответно провеждането на всички процедури за изграждането на тези връзки. За да решим въпроса на район Южен, споменах, т.е. мащабите на един голям град или средно голям град. Разбира се, че това е един от приоритетите. Но има и още много неща, които трябва да се направят за облегчаване на трафика. Проектирали сме и ще изпълням съвсем скоро светофар на Коматевско шосе и Остромила, там където сега е много трудно от новите квартали хората да излезат и да направят примерно ляв или десен завой. Имаме градски транспорт. Светофар на Дами Груев, който допълнително ще сложи на Бъкстон, на такива невралгични места. Ние ги знаем, поради липса на финансиране най-вече не са изпълнени, макар че сме подготвили пълна проектна документация във всеки един момент. Ако стана кмет, първо ще обърна много сериозно внимание и на районните кметства с много по-сериозен бюджет, тъй като заговорихте за колегата Миродопски, това сме го обсъждали. Макар че в този мандат им се даваше немалко средства, ние не видяхме някакви сериозни резултати по райони. Районните кметове не положиха необходимите усилия, дори нямаха и достатъчно проактивна политика и към кмета да искат още, за да направят нещо. Там само чувахме: дайте пари. За какво? Кажете. За какво? Точно, конкретно. Дайте отчет какво сте свършили миналата година. И това с детските площадки. Изключителен приоритет в моята работа. И освен паркингите, междублоковите пространства, зелените площи, осветлението, безопасността в районите, но и детските площадки. Най-вероятно ще разработим един типов проект на детска площадка, който ще съгласуваме с експерти и ще кажем, стойността му е 50 хиляди лева. Не може в Западен една площадка детска да е изпълнена за 30 хиляди лева, а в Северен за 60. Аналогично. Обявява се обществена поръчка, съобщава се прогнозна стойност и така печели. Да, мисълта ми е, че има много организационни неща, които трябва да се пипнат и да се подобри комуникацията между голяма община и районните администрации, така че и самите районни администрации да ползват капацитета на голяма община като общински предприятия, но и те, кметовете, да познават в детайли проблемите на хората и да имат проактивна политика. Давам ви един пример. Поради бездействието на районните кметове се принудихме в общинското предприятие по организация и контрол на транспорта на базата на постъпили искания от граждане или сигнални писма от Пътна полиция за изграждане на изкуствени неравности. Поради това, че районните кметове не си мръднаха пръста, се принудихме ние да им изготвяме проекти, които да одобряваме в КАТ, да съгласуваме в КАТ и да им ги даваме готови, чрез тяхното финансиране, което им осигуряваме, да направят такива повдигнати пешеходни пътеки. Искам да ви уверя, че огромен брой писма, които сме получавали от граждани, организации и от Пътна полиция, е механично да се ограничава скоростта. Слагали сме светещи знаци, какви ли не допълнителни сигнализации, но това не възпира водачите, които карат с висока скорост в Пловдив, и това е един от най-важните въпроси, които водят до тежки пътно-транспортни происшествия. Да. И когато сложим повдигната пешеходна пътека, такава изкуствена неравност, тогава те се принуждават да карат бавно. Да ви кажа, на моята улица има такива изкуствени неравности точно срещу балкона ми и да ви кажа, с доста висока скорост така си профучават. Трака им колата, ама много важно. Те ще я закарат на ремонт. За да приключим темата за районните кметове,
Бюлетина номер 49 има само двама кандидати за кметове. Вие сте кандидат за община Пловдив и Нели Симеонова Николова е кандидат за кмет на район Северен. Единствен кандидат на район имате. Защо така се получи? Преди малко, когато говорихме за екипната работа и за работата ми в МВР, а и тук в общината, за мен е по-важно да намериш подходящия човек за подходящата работа. Затова, първо, аз не намерих подходящи хора, че да дам моята подкрепа за тях, да ги издигам за районни кметове. В лицето на Нели Симеонова видях такъв професионалист. Над 20 години е работила в район Северен, отговаряла е за ГРАО. Искам да ви уверя, че тя познава хората не само по 3 имена, ами по ЕГН в района. Включително знае всички проблеми на терен. И считам, че тя ще стане следващия кмет на район Северен. Аз съм убеден. Ще й помогнем, но и тя виждам каква подкрепа има от живущите в района. Срещите, които провеждаме, знаем проблемите, знае как да реши и други, които предстоят за решаване. И в този ред на мисли, след като имате кандидат само за един район, вие като станете кмет, как ще работите с останалите районни кметове, тъй като се предполага, че няма да ще бъдат от различна политическа сила? Това е продължението и на това, което започнах. Първо, според мене, районните кметове трябва да се назначават от големия кмет. Просто погледа ми от изминалия мандат е, че районните ни кметове в един момент от различни съображения, водени от партийни и всякакви други обструкции, те не работиха на необходимите обороти. Въпреки че им осигуряхме финансиране. И не е само в един парк да направиш едно барбекю, примерно казвам, някъде си, или нещо да свършиш. Те трябваше много повече да направят за районите си. И когато говорим за трафик, когато говорим за паркиране, имайте предвид, че голяма част от отговорността е на районните кметове. Защото те са господарите там по район. Според общинската наредба, те отдават паркоместата между блоковите пространства под наем. Но направи хубав паркинг, направи осветление, направи видеонаблюдение и тогава му взима на човека 20 лева на месец. Направи детски площадки. В това отношение има и изключение. Тоест, само да завърша за районните кметове, как бих работил с тях, които не са от моята листа? Нали такъв беше въпрос? Това беше въпрос. И в предишната ми работа, и сега аз съм свикнал да работя и с заварени екипи. Считам, че съм диалогичен. Считам, че винаги мога да мотивирам хората да работим в екип. Бюлетина номер 49. Гласувайте за бюлетина номер 49 за мен, Тодор Чонов, за кмет на Пловдив, за листата ми, която е от експерти, доказали се в своята област, и за Нели Симеонова за кандидат за районен кмет на район Северен.